Земя като една човешка длан, но по-голяма ти не си ми нужна. Добре познатата фраза от стихотворението на Георги Джагаров е вкоренена толкова дълбоко в съзнанието ни, че много пъти дори я произнасяме автоматично, без особено да задълбаваме в смисъла, който носи. Земя като една човешка длан. Силни и прости думи, в които сякаш е кодирана есенцията на нашето, българското ни усещане за родина. И може би не е случайно, че именно тези думи в момент на озарение са се превърнали в ключето, което отваря врати към едно изненадващо пътешествие през пластовете на хилядолетната ни история. Пътешествие приело закваската на Джагаровите думи и продължило стъпка по стъпка да вае собствения си облик вече цяло десетилетие. Пътешествие с името България на длан, което по магически начин елиминира фактора време, поставяйки буквално стена до стена върху една и съща пространствена плоскост, наследството на антична Византия, Симеоновия златен век, следите на траките, дързостта на възраждането и символите на новата ни история. Защото може би наистина е нужно да събереш на едно място и да погледнеш едновременно всички тези символи от по-стари и по-нови времена, за да си дадеш сметка, че колкото и различни да са те, всички са проявление на едно и също понятие – понятието родна земя. Днес, 10 години след първите си стъпки, пътуващата експозиция «България на длан» обединява повече от 40 макета на природни забележителности и културно-исторически паметници от различни епохи, които можем да определим като знакови за националната ни идентичност. Когато посетителят се потапя в автентичната атмосфера на експонатите, има чувството, че за минути успява да направи обиколка на цяла България. И всичко изглежда толкова естествено и така без усилие, че сякаш се е появило с едно единствено щракване на пръсти. Точно това усещане за лекота е може би най-големият комплимент за създателите на проекта. Стефани Рачева. Аз съм един човек, който обикновено е зад кадър, който се радва обаче на това, което се сътворява. И Съни Сънински. Режисьор преди всичко и мисля, че с това се изчерпва. Чистосърдечно признавам, че при първите ми работни срещи с Съни Сънински недоумявах защо един режисьор влага толкова самоотвержени усилия за популяризацията на изложба от макети. Изглеждаше ми по-логично да е посветен изцяло на сценичните си постановки. Едва в последствие си дадох сметка колко много общи неща има между едното и другото занимание. Хората много често си задават този въпрос: аз точно какво правя? Истината е, че това е режисура на пространството. Въобще режисурата е управление на пространството. Аз за това винаги казвам за себе си просто режисьор. Защото визуализирам и определям неща в пространството. Така беше и с този проект. Идеята за творческо и едновременно с това родолюбиво начинание зрее дълго в умовете на своите автори, като своеобразен отговор на убеждението им, че нихилизмът, покосяващ сърцата на все повече българи, е болест, която трябва да се лекува по всеки възможен начин. В противен случай оставя след себе си метастази, които са по-смъртоносни и от най-агресивния рак. И ето как, във време толериращо интелектуалния сарказъм, когато с думите българска работа най-често описваме онова, с което всъщност не се гордеем, тя и той, една актриса и един режисьор, се осмеляват да заявят с категоричен глас, че е крайно време смисълът на понятието българска работа да бъде реабилитиран
и че осъзнатият поглед към наследството на вековната ни история може да бъде лек срещу заразата на нихилизма. Естествено, предисторията е дълга. Дълга в смисъл на едно постоянно търсене на проекта. Но може би откакто се познаваме, се опитваме да сътворим нещо, което да е по-щедро към останалата част на обществото. Просто исках да отговоря на тази негативност, която ме обкръжаваше 2004 и 2005 година. По същото време всички бяха много нихилистично настроени към държавата ни и България беше в унизително състояние. Истината е, че моята професия и аз самия търсех начин да се противопоставя на това всеобщо мнение. България на длан беше отговора. Наистина процесът беше дълъг, с много търсения, ние даже не знаехме точно какво търсим. Интересното и метафоричното в случая, че наистина вървях по един път покрай една река. Когато името на проекта просто слезе. Бяхме с Стефани Рачева, видяхме готовото име. Абсолютно без никаква корекция. България на длан, макети на културно-исторически паметници. Този сбор на думички, по същество, може би закодирани от детството ми и от стиховете на Джагаров, но по някакъв начин толкова добре комбинирано, че не можеш да преместиш или да измислиш нещо друго. Всъщност ние не сме сътворили кой знае какво, ние просто се облегнахме на това, което има по нашите земи, на това, което ние българите носим като история и сме съграждали в годините и само го изнесахме на една сцена такава, каквато вече там вложихме усилията си. Всичките проекти и включително България на длан са режисьорски проекти. В тях търсехме и музиката, търсихме емоцията, създаването на едно усещане, че ти си в всеобщата история на България, ти си просто част от историята. Не случайно смесвам и поставям различни обекти от различни епохи, защото оказа се, че по този начин човек се усеща част от времето. Да придадеш реални измерения на подобна привидно проста идея, обаче се оказва не чак толкова проста работа. Най-малкото, защото до този момент в България няма особени традиции в макетирането на културно-исторически обекти. Затова откриването на съмишленици за визуализация на идеята се оказва истинско предизвикателство. Преди 12 или 11 години в България нямаше макетисти. Знаете ли колко сложно беше да намеря хора, които смело да тръгнат след мене? Започнах от най-близкия си кръг сценографи, приятели, които нямаха идея за това, след което започнах абсолютно случайно да търся такива архитектурни студия. Едни ми казваха, това ще отнеме 2 години. Имаше 2 души за Александър Невски, ми казаха, че 1,5 година ще го правят. И аз се хванах за главата, защото аз си представях, че като почнем, това е като театрален проект. След 2 месеца и постановката или 3 е готова. Нещо. Това се оказа като една кинопродукция по-скоро. Аз, разбира се отказах от тези хора, намерих други, които работят в киното, които се навиха да правят 2 макета само. След което пак те ми подадоха един друг човек, който в момента, Марин Налбантов, който е сега в момента началника ми на ателието. Той тогава беше много болен. След операция ни звергнат, никой не го познаваше. И аз казвам, има ли човек, който може да направи Александър Невски за месец и половина или 2? И те ми казаха, има един човек, който би могъл, но той сега излиза от операция, болен е едва ли. Викам, давайте го, болен, не болен, отивам да го съживявам. Заданията за изработка на първите 10 макета от експозицията България на длан са разхвърлени между 6 различни творчески колектива. Това беше продължение на месеци, лягаш песимист и ставаш оптимист. Не знам защо. В края на деня виждах, че всичко е безсмислено. Това, което сме започнали, е абсурдно. И от 12 или 13 макета, които бях предвидил да се започнат, всъщност открихме с 9.
Защото пък имаше 2 ателиета, които абсолютно не успяха да се справят. Значи те започнаха, взеха едни пари, които аз, между другото, бях изкарал от Хърватия, поставяйки като режисьор, и Агенцията по туризъм, които като видяха проекта и презентацията му, много ни се довериха, и Цонко, който каза, Цонко Цонев, кмета на Каварна, който каза, че това му се струва изключително интересно и дали бихме могли да направим възстановка на Калиакра. И аз казах, да, бихме могли. Как? Това вече е втори въпрос. Нали? Започна една друга история. Така започва първите си стъпки експозицията «България на длан». С търсене на дофинансиране от хора и организации, които ще я подкрепят, и търсене на самишленици, които могат да я реализират. Премиерното представяне на първите 9 макета от експозицията се случва през май 2005 година в старата столица Велико Търново. За първи път показахме България на длан във Велико Търново. Това беше една туристическа борса. И идеята за това е благодарение на срещата ми с една госпожа, пиар на тогавашното Министерство на икономиката. Става дума за доцент доктор Соня Алексиева, по онова време част от екипа на Агенцията по туризъм към Министерство на икономиката и един от основателите на туристическата борса в Велико Търново преди 12 години. Тя се превръща в нещо повече от консултант по проекта. Става самишленик в неговата реализация. На първо място, както знаете, съм фен на България на длан. Един уникален проект. Мисля не само за България. Аз съм експерт по културен туризъм и Public Relations, преподавател в департамент бизнес, администрация на Нов български университет. И наистина преди 10 години не съм мечтала, че ето един такъв проект може да бъде чудесен пиар за културното наследство на България, за уникалните обекти. Запознанството и с Съни Сънински, идеята за експозиция от макети на културно-исторически паметници е една от онези неслучайни срещи, които оставят трайна следа във времето. Аз спомням си първото ни кафе, може би също не случайно близо до Света София. Не помня колко беше това кафе, 2 или 3 часа. Останахме последни. Човек, с който никога не сте се виждали, но сте познават от някъде. Просто бях благодарна тази вечер, си мислих, отидох си пешато вкъщи, че нещо невероятно, дай Боже, на всеки му се случи някой така да му подари една мечта. И да видиш едни невероятни очи на един луд човек срещу теб, който вече си му повярвал, че ще го направи. Решихме, че във Велико Търново, ако го покажем, това ще бъде идеалната аудитория, защото какво по-хубаво от нашата столица във времето да бъде именно отправната точка, от която да тръгне България на длан. А 2005 година нашата борса беше още национална, не беше международна и дори на много мои близки приятели и колеги отговарях така с притеснение, когато ме питаха културна борса в Търново. България ще развива културен туризъм. Но това е мечтата, да мислиш, да сънуваш тези мечти, стъпки години напред. Проблемът беше, че борсата отваряше след 4 месеца. А за 4 месеца 10 макета се правят само ако имаш 70 или 100 човека. Всъщност ние говорим за нещо, което вие виждате и аз виждам, но никой не го беше виждал. Когато започнахме първите 9 макета и ние искахме да видим какво ще се получи, така както се износва едно дете и ти го носиш, мислиш за него, мечтаеш, правиш всичко, обаче ти не знаеш какво ще излезе и какво ще бъде. И когато ги видяхме, без да са осветени, без да са експонирани, без да е в такава среда, само на камион, виждаш ги на камион и просто затаяваш дъх и виждаш, че това, което става, е много по-велико от това, което всъщност си гонил и че всъщност то е извън твоите предели. Мисля, че беше около 5 май или нещо такова 2005 година, когато се откри експозицията. До последно към 20 човека слагаха, лепяха, приготвяха. Никога няма да забравя тази нощ. Дойдоха колегите от ателиетата със Съни, Рошев тогава с голяма коса
и до 2 часа през нощта заглобяваха макетите. Имаме една уникална снимка с него, вече изморени, но усмихнати и доволни. Държим двете кубета на Александър Невски. Няма да забравям, тениските на момчетата бяха мокри от пот до кръста. Видяхме ги сглобени, първите ние. Аз излязах отвън пред залата. Рафаел Михайлов и до ден днешен, знаете, там се прави борсата. Беше 2 през нощта и въпреки това набрах Стефани. Извиних и се за късния час, но и казах, че просто исках да го споделя с нея, да го живеем заедно, защото тези 2 души бяха започнали да го правят. В момента, в който ги подредихме всичките, тогава всички хора разбраха какво правя. Нито един от останалите макетисти не знаеше, че има още 80 човека и нито един от тези, които правеха макетите, не знаеха, че има още други макети. Те мислеха, че са само техните. И когато се видяха всички, мисля, че тогава изненадата беше в тях по-голяма, а в мен остана едно чувство на ступор, че аз едно си представях, а всъщност се получи съвсем друго. Видях в очите на хората това, че тази мечта наистина е факт. Десет години след премиерата на България на длан в Старопрестолно Търново, една сериозна част от въпросите, свързани с изработката на макети, са намерили своите отговори. А на базата на натрупания опит, Съни Санински е създал ателие, профилирано в изработката на макети и оглавявано от един от най-доверените му съмишленици и приятели през годините. Казвам се Марин Налбантов, роден съм в Сливен. Образованието си завърших в Казанлък, в художествената гимназия, специалност дизайн. И с тази дейност се занимавам от 10 години, откакто се познаваме с Съня. Преди това проявявал ли сте интерес към макетирането, към изработването на макети? Преди това в гимназията имахме макетиране на дизайнерски изделия. След това съм работил известно време в театъра. Изпълнявал съм декори, реквизит. Там нещата са малко по-различни. На сцената, понеже има разстояние между публиката и декора, не е задължително да има такъв детайл, докато в случая при изработката на макети гоним много сериозна прецизност във всеки един детайл. В началото ми беше малко трудно, като всяка една нова работа. И освен това тя е толкова специфична и трудоемка в този смисъл. Всеки един ъгъл, всяка една чупка на сградата, всеки един детайл, колонка, капител, корниз трябва да се разгледат отделно и тогава да се сглобят. Кой беше първият макет, който изработихте и какво си спомняте така за тези първи? Първият макет беше на храм паметника Александър Невски. Тогава имахме чертежи точно на храма. Даже ползвахме първите чертежи, които са работни на самия архитект. И в този смисъл ми беше лесно да не ги измисляме размерите. Защото понякога пък се налага, когато нямаме такъв материал, когато нямаме чертежи, по снимков материал да работим. Беше доста трудно, понеже предвид неговия размер в едно малко помещение работихме. И срока, за който трябваше да го направим, беше съвсем кратък. 1 месец, месец и половина. Та имаше такива инфарктни ситуации. Той е много сложен за изработка, но се справихме и той все още е в експозицията. Кои са останалите хора, които са част от екипа? Никола, моя син, и
периодично, когато имаме повече работа, имаме такъв помощен екип. Ползваме фирми, които ни изработват плоскости, кълъпи, също така. Да. До каква степен работата ви е ръчна, до каква степен при тези мащабни макети се налага да разчитате и на машини? В самото начало нямахме машини, всичко беше ръчно. И то в самите макети може би се личи, че първите са малко, не че не са недоделани, просто се личи човешката ръка, докато сега напоследък ползваме и машина за рязане, за гравиране, за 3D, изработка на 3D детайли. Но въпреки всичко, без намесата на човешката ръка няма как да стане макета. Да скулптира тая машина, трябва да й се зададе нещо. И освен, че дори когато машината помага, човешкият ум трябва да й зададе функциите, които да изпълни, преди това отново човешкия ум и творческото въображение трябва да преценят цял набор от концептуални предпоставки, които ще направят макета въздействащ за зрителите. При това още преди да се пристъпи към етапите на прецизна техническа изработка. Първо трябва да си представиш как този макет ще седи, ако той бъде реализиран в един определен мащаб. Ако е направен в мащаб 1:100, звучи архитектурно, звучи стерилно, звучи някакси съвсем щрихирано и не впечатляващо. Сега, когато аз казах, да речем, мащаб 1:40 за храм, или 1:25, всички, вау, не, това е много. Те всъщност не можеха да си представят, че именно това ще впечатли. Когато това на мен ми стане ясно, аз тогава започвам следващата стъпка. Дали той макета трябва да бъде бъбрив, съвършенно направен, или да речем трябва да бъде художествен. Художествен макет, какво имам предвид? Макета на Русе е художествен. Той е, как да кажа, не е пунктуален, не е изработен с машинна прецизност. Той не е архитектурен в онзи смисъл, че всичко е в прави линии. Не, той просто е създаден от ръка на скулптор. Другия макет, да речем, който е съвсем различен, това е гарата във Варна. Той е машинно направен. Разбира се, че при него трябва да се спазва абсолютно цялата пропорция до най-малките детайли и затова изглежда малко стерилен. Някои от макетите са абсолютно, как да кажа, реалистични. Хиперреализъм, аз го наричам като жанр и като режисура, защото дори и камъчетата са на тези места, които са почти на същото място. Такъв е макета в Несебър, такъв е макета на Базиликата, такъв е макета на покрития мост в Ловеч. Разбира се, че Рилския манастир не само защото е под егидата на ЮНЕСКО, той самият е интересен да се види от птичи поглед. Само, че не е нужно да се дигаш на балон, за да го видиш. Той макета затова създава това усещане. Но едва когато аз си представя как ще бъде реализиран, в какъв мащаб, едва тогава се отива на варианта производство. Следващия етап е как ще бъде представен този макет. Т.е. ще има ли озвучаване, ще има ли фигурки, няма ли да има, каква информация има. И третото нещо, от тук нататък се започва събиране на възможно по-голям набор от документация. Като почнеш геодезия, заснемане, ходи се на място, снимат се всички детайли от до. Някой път, да речем, в момента сме правили между 100 и 400 снимки на една стена, само от обект. След което това нещо се дигитализира и чак тогава това, което се изработва с машини, това, което се изработва ръчно, от тук нататък работата се разфасова и след това се сглобява. Впоследствие
Съни реши да разшири експозицията. Изпълнихме няколко макета. Това бяха църквата в Варна, Свето Успение Богородично. След това Христос Пантократор в Несебър. След това дойде Желязната църква. А след Желязната църква се нареждат още Белоградчишките скали, възстановките на Копривщенски и Мелнишки къщи, манастирът в подножието на връх Шипка, средновековните Асенова крепост и крепостта Баба Вида и други мащабни знакови обекти, символизиращи значими моменти от българската история. Не съм правила анализ точно как са подбрани нещата, но разбира се, те имат емоционална значимост за нас като българи, за наследници на тези земи. Разбира се, знаковите обекти ги избрах, защото е задължително да бъдат тук и то не всички. Ако забелязвате, липсват десетки обекти, които са просто уникални. През последните години експозицията България на длан се обогатява и с макети на археологически възстановки на културно-исторически паметници от далечното минало. Техните оригинали са унищожени от времето или са руинирани до такава степен, че когато ги разглежда на терен, човек не би могъл да осмисли нито мащабите, нито да придобие истинска представа за някогашната им пишност. Такава, например, е възстановката на ранно християнската епископска базилика в град Сандански от 4-6 век. В оригиналния си вид тя е частично запазена, но богатите данни от над 2 десетилетия активни проучвания позволяват да се направи макетна възстановка, която пресъздава някогашния и блясък. Данните, които имаме от проучванията, са много интересни и значими, тъй като дават възможност да се направи една максимално достоверна възстановка на един ранно християнски храм. Това е периода 5-6 век след Христа. Тогава християнството всъщност навлиза в пълна сила в балканските провинции на Римската империя и ролята на целият този комплекс и въобще като развитието му като ранно християнски център е да се наложи християнската религия в античните провинции на Римската империя. Целта на храма е била да бъде изграден монументално, за да впечатлява християните. Макетните археологически възстановки се оказват не само атрактивни за посетителите, но и предлагат съвсем различен тип сътрудничество между учени и макетисти. Една симбиоза на усилията и познанията, която да предаде възможно най-достоверно научната интерпретация за даден паметник на културата. Значи в България паметници са много руинирани. И когато отиде човек там на терена, за да ги гледа, той се удивява от величието, защото те действат като маса, като обеми, действат като среда природна. Обаче те са толкова разрушени, че много трудно човек може да си ги представи. Съвсем скоро правим едно откриване на един такъв уникален макет, където обаче всичко е ясно. Макета на Велики Преслав. Макетът на Велики Преслав, изработен от ателие България на длан, е собственост на археологическия музей във Велики Преслав и представя централната част на столицата на Първото българско царство, която включва владетелските дворци и патриаршеските части, оградени със свои собствени стени. Това е един огромен град. Във времето си втори по големина след Константинопол в средновековна Европа от 9-10 век и има външен град с укрепление, вътрешен град с укрепление, в центъра са именно дворците, също взаимосвързани, които ние възстановяваме. Защо? Защото според римската и византийската традиция, животът във владетелския двор е един непрекъснат театър, една непрекъсната церемония.
В началото на март 2015 впечатляващия с мащабите и детайлността си макет бива представен и на софийската публика в галерията на ЦУМ, където експозицията е изложена за свободен достъп. Днес имаме много примери на разруха, дами и господа. И те като че ли надделяват. Аз бих искал да насоча вниманието ви към един друг модел. Модела на съзиданието. Тук, дами и господа, се срещат от една страна знанието и 100 годишния археологичен труд на поколения археолози. От друга страна се среща историята по един уникален начин. И не на последно място се срещат и уменията на нашето ателие, което иска да се развива в тази посока. Говорим за 35 годишни разкопки, които започнаха под ръководството на баба баща професор Димитър Овчаров, който вече е покойник, не можа да види този макет. Живко Оджов и аз, сега се включих, разбира се, и други колеги, Ангел Конаклиев и така нататък, но така иначе ние успяхме да разкрием тази част на града и заедно с усилията на другата голяма част на професор Ваклинова, която също продължава делото на покойния си съпруг при нея, професор Станчо Ваклинов. Там пък са царските апартаменти, ние успяхме да съчетаем, да съединим тези две части от града, защото всичко във Велики Преслав е било взаимосвързано. Освен цялостното проучване на оригинала, който се намира там някъде на терена и трябва да бъде развит, следва вече раждането на идеята за това как е изглеждал, което е научната интерпретация. И тази научна интерпретация преминава след това в изпълнителите на проекта и се получава този великолепен резултат. Защото в момента ние имаме толкова съвършено изпълнение до детайл. Детайлите са така финно и съвършено изпълнени, че всъщност нищо не се загубва от това, което е могъл и може да ни даде даже живия паметник, запазен и до ден днешен. На този етап проекта, възстановката напълно задоволява, защото показва истинския блясък на царския дворец във Велики Преслав, който е, така да се каже, от голямо, от огромно значение за културата, не само на старобългарската култура от 9-10 век, но и на културата на целия източно православен свят. И това го казвам без каквото и да било преувеличение. Едно по-прецизно око със сигурност ще открие някои недостатъци, но съвършени неща няма. Това е един пръв опит. Да се надяваме, че идущите поколения, когато се занимават с подобен род дейности, ще бъдат по-прецизни от нас. Макетът на царски Велики Преслав гостува на София само за месец, след което се връща в постоянния си дом в местния музей. По-голямата част от макетните възстановки в експозицията България на длан обаче пътуват непрекъснато, за да бъдат в контакт с колкото може повече посетители. Опитваме се да сме постоянни и да е винаги в достъп с публиката, независимо дали е в България или в чужбина, дали е за чужденци или за българи, живеещи в чужбина. Опитваме се да не стои на склад това богатство, което радва. В началото обаче експозицията станала пътуваща по неволя, признават нейните автори. След премиерното си представяне пред публика във Велико Търново, изложбата поема на дълъг рейд и с различни кътчета на България. Истината ще ви я кажа. Истината беше, че макетите нямаше къде да бъдат съхранени. И това беше шока. Всъщност това беше моят шок, който аз и до сега изживявам всеки път, като свърши времето. А сега къде? Защото това няма къде да се складира. Това е огромно нещо. Най-сложното всъщност е опазването на всичко това. Като превоз от място до място, като начин на експониране, изобщо като това материята да просъществува във времето. Защото навсякъде ние се сблъскваме с материята на пространството, на площта. След премиерата в Велико Търново, където изложбата остава няколко месеца, тя бива експонирана в няколко държавни институции в столицата. Оттам заминава за Асеновград, а след Асеновград за Каварна. Това беше много добра идея, която подкрепих, за да развиме неговата амбиция, неговата убедителност. Въобще това
това, което той си представяше като реализация, която после се излучи. И всъщност, както всичко в живота, субективният фактор. Човека, който поведе тази идея, реализира до край, това беше Съни. Единствено той, нищо друго. Между другото, Нос Калиакра беше първият обект, който той е направил в България над Длан. Той си е старейшината там, най-стария. И после направихме втори, който от години стои в музея, който се намира в една пещера на самия Нос Калиакра. Първите гостувания на пътуващата експозиция в различни градове са съпътствани от мигове на еуфория и големи надежди, но също и от много безсънни нощи и безкрайна кореспонденция в търсене на селища и организации, които да станат нейни домакини. Изпълнителният директор на Албена, господин Красимир Станев, няма да забравя, когато му занесах писмото, почти 2 месеца стоя изложбата, макар и с малките още макети, малобройните в Албена, реакцията на чужденците, по чудата, че толкова ефтин входа. Питаха къде може да се види, и това всъщност е една от идеите на Съни и на Стефани. Виждайки макетите, да кажеш, искам да видя истинския Рилски манастир, истинската Копривщица, истинската каварна. От каварна в Албена, от Албена в Берлин, Штутгарт, Виена, и това всичко се обикаля с една единствена цел. Няма къде да ги държим. Но, паралелно с това, желанието на хората пък да ги показваме ставаше все по-голямо. След което експозицията започна планирано да посещава различни градове, в които бяха вече и в Москва 2 пъти, отново в София се върнах. Оттам пътувахме до Штутгарт, където беше представена експозицията. Оттам в Брюксел, където беше едно от най-големите събития. Отново в София, Бургас, ЦУМ. Ето, виждате на колко места сме били, не само защото са ни искали хората. Има и една друга причина. Просто защото тези макети трябва да имат собствен дом. Голям пантелей пътник се оказа тази изложба, но видяхте, стигна до Брюксел с прочутия макет, спомняте си, който откри при влизането на България в Европейския съюз министър Стефан Данилов. Рилския манастир в парк Мини Европа. Той пък беше първия за на открито. И тогава се сблъскахме с много, не бих казал трудности, а експерименти, които трябваше да направим, за да достигнем до технологията за изработката му. Крайна сметка се справихме и все още макета се стои там вече близо 10 години. Когато откривахме Рилския манастир, хората бяха толкова щастливи, това се виждаше в лицата им. И тогава се почувствах добре, че всъщност това, което сме направили, създава тази радост у хората. И тогава получаваш удовлетворение от труда си, всъщност. Повечето българи в чужбина са, меко казано, трогнати и естествено самочувствието, градус на самочувствието веднага се повдига и те желаят никога да не са излизали от тази страна и винаги да са си останали тук. Но другото, което исках да кажа за чужденците, които посещават България и са идвали и виждат всичко това, определено аз лично съм усещала, без това да е демонстрирано, има една частичка на ревност, изненада от това, че тези българи наистина ли притежават подобна история и подобни неща има по техните земи. А къде точно е това? Потокът от посетители, който преминава през залите на експозицията, независимо дали тя се намира в България или зад граница, красноречиво говори за интереса към нея. Брюксел за един месец бяха 45 000. Тоест, ако си представим сегашните размери, това са общо взето 4 концерти в Арена Армеец, пълни догоре. Нали, с хора, нещо такова. Няма концерт, няма, как да кажа, друго събитие, което може да бъде посетено от толкова хора. В Москва, разбира се, 60 000, там 2 пъти сме били.
В Македония беше много интересно, огромен интерес. Тези месеци в София са над 70 хиляди, които са влезли, и то пак е приблизително. Не може да се засече. Не мога да се ангажирам с числа сякаш. Книгите, които са сканирани с отзиви, с препоръки, с емоционални такива, с много добър заряд изказвания, са свидетели за това. За първи път ли идваш тук? Не, посещавам тази изложба за втори път и е много красива и живописна. Какво значи красива и живописна? Какво ти харесва? Ами всичко много е истинска. Не знам как да я опиша. Трудно е да се каже. Разпознаваш ли някой от местата или пък сградите? Виждала ли си ги наживо? Тук има един макет на нос Калиакра, където аз съм ходила. Виждала съм там няколко делфина. Ти с какво свързваш нос Калиакра? Ами с хубави морски спомени, когато ходихме с баща ми там в Каварна. Чувала ли си някакви легенди за това място? Да, чувала съм я, даже доста наскоро за пръв път я чух. Някога османските народи отвлекли 40 български девойки и ги затворили в една пещера. Да. Девойките не искали да бъдат там омъжени на сила и затова решили да намерят твоята смърт в морето, като скочили. Но за да може някой да не размисли нещо, вързали дългите си коси една за друга. И така, ако едната скочи, всичките падат. Ще препоръчаш ли на твои приятели да дойдат и да видят нещата тук? Да, бих препоръчала, защото така можеш да опознаеш България. Тук е много хубаво и аз ще идвам тук колкото се може по-често. Дори и да повтарям, това е сякаш го забравяш изведнъж. Тази красота, като се повтори, ти става още по-приятна. Какво написа в книгата за пожелания? Че тук усещаш, потапяш се и усещаш времената, в които са се водили битки и войни за България. Надявам се всички посетители тук да мислят така. А защо го правя ли? Правя го ето заради това. Това са 10 000 пожелания и впечатления от посетители. Вижте, за 10-та годишнина тук е събрано всичко, което са казали хората. Това е стимул. Заради това. Макар че в голяма част от случаите достъпът на посетители до експозицията е безплатен, има и моменти, когато обогатяването и с нови макети е съпътствано от поставянето на символичен вход дарение, който от своя страна позволява набирането на средства за следващи обекти. В един момент ние решихме, че всъщност хората са единствените, които могат да го подкрепят. И знаете ли кой е най-големият дарител на експозицията? Това са посетителите. С входните такси от 2 лева, на които написахме дарение, за да го има проекта, хората даваха половината от макетите. Са благодарение на тях. Но извън подкрепата на посетителите, развитието на проекта България на длан разчита и на голям брой държавни институции, представители на бизнеса и частни дарители. Трябва веднага да се знае, че ако не бяха усилията на всички онези, които са ни помагали, ние не можем да стигнем до тук. Местенето изискваше транспортни разходи огромни, наемни зали огромни по 400 до 600 квадратни метра, ток, заплати на хора, които... Аз самия не си представях, че това нещо ще трябва да го предвидя, когато измислям проекта. Разбирате ли, че без тези хора проектът отдавна нямаше да го има.
не толкова спонсори, колкото хубавата българска дума спомоществователи, дарители на Министерство на културата тогава, на Министерство на външните работи, на Национален фонд култура, които подкрепиха с толкова радост идеята. Страшно ни помогнаха хората в туризма, не само тогавашния екип на госпожа Шулева, Марио Алджебори, председател на агенцията по туризъм, бившия кмет Румен Рачев на Търново и сегашния кмет Даниел Панов, който тогава беше управител на Царев град Търнов. Без патронажа на президента Първанов експозицията също нямаше да добие тази популярност. Но без и отношението на царя и на Симеон Сакскобургготски, който лично ни написа браво, който ни даде първата грамота, също никой нямаше да ни обърне внимание. Без подкрепата на Бойко Борисов също. Бившия заместник кмет тогава на Столична община госпожа Фандъкова, тогавашния кмет господин Борисов, които помогнаха и за залата в Красно село, за експозицията, която години можеше да се види само там. Без подкрепата на Асеновград АД, които пък веднага се включиха за макета на Асеновград. И от тук нататък, без комуникационната стратегия на Външно министерство, на Соломон Паси, на Гергана Паси, също нямаше как да се случи това. Като хора, които от бизнеса, които видяха, че има смисъл в това, първия, който ни подаде ръка веднага и каза, това беше от фондация Бистра и Галина, една дама, която поръча да се изработи макета на Русенската прекрасна сграда на доходното здание на Русенския театър и да стане част от България на длан. Без Обединена българска банка, която инвестира страшно много в популяризацията и на проекта, и на мобилния екскурзовод, защото Обединена българска банка точно такава и беше концепцията. Всички да се обединяват около проектите, които те финансират. Не случайно не избраха нас. Разбирате ли, те имаха страшно много други проекти. Да не говоря за Global, които станаха генерален спонсор още със създаването на идеята и казаха, това трябва да се развива. И разбира се, такива дарители, които, да речем, господин Богдановски, един абсолютен българин, който дойде и каза, много искам да даря средства за един макет. Какво? И направихме Белоградчик. Естествено, след това стабилната основа поставиха Сарел Медет, Градус и лично господин Лука Ангелов, господин Цуцорков. Като меценат и дарител, както с лични средства, така и от името на компанията, която ръководи, професор доктор Лъчезар Цуцорков, председател на надзорния съвет на минно-преработвателната компания Асарел Медет, подпомага неколкократно проекта България на длан през годините. Нашето запознаване с проекта България на длан беше през 2007 година, когато ние подкрепихме изработването на реплика на Панагюрското златно съкровище и експонирането му в Градски исторически музей. След това, малко по-късно, спонсорирахме подготовката на такъв макет за експозицията на нашата компания Сарел Медет, който стана първия индустриален проект за експозицията България на длан. Разбира се, това не е нашето така единствено подпомагане на и спонсориране на такива културно-исторически, образователни, спортни проекти, свързани с здравеопазването. Ние вярваме, че трябва да направим така и да осмислим нашия живот, че света да остане по-добър след нас. В момента ING са ни партньори не защото не могат да подкрепят някакъв холандски проект, а те просто подкрепят български проект, защото виждат, че има смисъл. Сътрудничеството ни с режисьора Съни Сънински и България на длан започна преди близо 5 години и интересното е, че мотивите ни и днес остават непроменени. Първо, според нас България на длан е един визионерски проект, способен да въодушевява и разпалва патриотичното въображение на българина.
Второ, България на длан не е еднократен акт, а динамична система, която позволява надграждане, както в концептуален план, така и по отношение генерирането на множество съпътстващи идеи. Разбирате ли колко разнопосочни гледни точки има в този проект, които само и единствено обединяват? И тук не ставаше дума за политика, тук не ставаше дума, може ли да се придърпа този проект към нас или не може. Тук ставаше дума, че всички виждат началото на България, виждат себе си вътре. Така че от една страна държавата, от друга страна политиците, от трета страна даренията на хората. Разбирате ли, без всички тези хиляди, те са хиляди наистина хора, е невъзможно да се справим. За което което ми дава всъщност на мен основание да вървим напред. След цяло десетилетие на странствания из България и по света, днес проектът България на длан е на път не просто да намери постоянен дом на вече съществуващите макети, а да премине към изцяло нов етап от своето развитие, чрез който да популяризира културния туризъм в България, сам по себе си да се превърне в туристическа атракция и накрая, но със сигурност не по важност като мотив, да се превърне в културно средище, което подхранва и укрепва усещането ни за национално достоинство. През всичките тези 10 години в момента смело мога да кажа, че проектът надскочи моята визия. Той надскочи и моята представа за функция, въобще и за мисия. Това, според мен, е едно от малкото неща, които знам и които виждам, че обединяват. Защото ние не парадираме, ние не крещим и не се опитваме да налагаме българското. Разбирате ли, ние просто вадим фактите, изчистваме ги, може би ги окрупняваме и ги събираме един до друг. Честно казано, проекта в момента го виждам като един социален експеримент в посока на обединение и аз бих искал той да работи точно и единствено и само с тази своя мисия за достоинство и обединение на нацията. Знаете, че културният туризъм отдавна в света излезе от сферата на възприятията и влезе в сферата на изживяванията. Това, за което след броени дни ще говорим в България и медиите ще чуят за първи път, всъщност наистина коментирахме още преди 10 години. Тогава той го замисля. В края на май 2015 година авторите на проекта, подкрепени от инициативен комитет, експерти, общественици и представители на бизнеса, обявяват на официална пресконференция намеренията си да започнат изграждането на парк с макети на български културно-исторически паметници във външна среда. За Съни Сънински и Стефани Рачева крачката към неговата реализация в България е и своеобразно затваряне на кръга, откъдето са тръгнали преди 10 години, но на ново стъпало от стълбата на израстването. Първоначалната ни идея беше да бъде парк на открито. Това е обаче една много скъпа идея. Необходимо е да се извърви много дълъг период, да се озрее, за да се самопредпазиш от някои грешки, които можеш да направиш. Може би точно тази отвореност на проекта и това пътуване създаде тази популярност, но няма да спреме да пътуваме с тази експозиция. Тъй като това ще е само пътуващата експозиция вече на другия ни голям проект, реализирането на парка на открито България на длан с макети във външна среда, паркова, като всички европейски държави, които си имат такива паркове. Това е бъдещето на проекта и това съм намислил. Би било добре да се направи такъв парк. Защото в такава среда макетите изглеждат много интересно. Това, което видях аз в Брюксел, ми направи много силно впечатление. Други народи са направили това. Направили са. Има страни, в които това вече е реализирано. И в Белгия има такива макети, и в Хага има такива макети, в Турция има съседна направени. Един от най-добрите подобни проекти с невероятна история, с спонсори от, може би, топ 50 на най-известните компании в света в Холандия, знаете, близо до Амстердам, прочутия Мадуродам.
с големината на стадион, под патронажа на кралицата. Това е един много скъп проект, правен с много желание, правен десетилетия. Дали родната версия на България в миниатюри, експонирани в паркова среда, ще успее да конкурира мащабите на холандския Мадуродам, е нещо, което тепърва предстои да научим. Това огромно пространство, което ще се случи само на 68 км от София, това е толкова близко и за туристическите групи, до аерогарата, съгласете се, и за туроператорите, и за училищата, за учениците, както аз пътувам с моите студенти непрекъснато, да открият България по един по-друг начин. Разбира се, досещате се експонирани по-нестандартно, от различни височини, различни са денивелациите, събитията, които ще се случват там. А резултатите от пътя, който предстои, те може би ще бъдат документирани от някой друг 10 години след днешния ден, когато дистанцията на времето ще ни позволи да хвърлим поглед назад и да разберем, успели ли сме да оценим по достоинство наследството на хилядолетната ни родина и направило ли ни е то по-горди и по-уверени българи. Визуалното представяне е най-доброто. Вместо да обясняваме, вместо да правим семинари, вместо да говориме, вместо да правим всякакви събития, такива, на които повече има вербални изложения, трябва да се покаже. Ако не се знаем миналото, не се знаем историята, ние просто сме един загубен народ на хора, които нямат корене. А това много силно влияе на националното самочувствие, което трябва да кажа в някои отношения е доста поизоставено. И смятам, че трябва да бъде дело на семейството, на училището и на всички културни институции по вдигане на това национално самочувствие, за да се заемем мястото, което ни се полага, макар и шаблонно, в Европа, така да се каже. И имаме нужда от мотивация и много по-голяма и по-силна даже от тази тук, за да научим повече за рода си, кои сме ние, да осъзнаем какво сме научили от свободата си и какво сме научили от робството си. Защото в самоосъзнаването е бъдещето. Дори обикновените хора като нас трябва да скрепяват с малкото дела. Всеки ден е нещичко да си побутнал. Айде, не направил, ма лекичко да си побутнал, нали, за да искаш децата ти да останат в една хубава земя. А тя земята ни е много богата. Тя си е много хубава. Ние нямаме самочувствието, че сме богати с тази земя. Самочувствието обаче идва с... и то е свързано с ценностната система на хората, според мене. И за това ние трябва да обърнем много голямо внимание нашето общество, образователната система, семейството, в това още от люлката, така да се каже, ние да изграждаме тази ценностна система, в която има и самочувствие, в която има принципи, в която има предприемчивост. Това е нещо, с което България ще се отличи не като икономика, не като инвестиции, а с наследството си. И аз се радвам, че чрез този проект не само чужденците, но и българите ще прогледнат и ще повярват на това изречение, което Съни казваше в едно свое интервю. Да повярваш, че да си българин отново е модерно и макар земя като една човешка длан, ние можем непрекъснато да откриваме и да се гордеем, че сме родени тук